Промяната е неизбежен процес на адаптация, оцеляване и успех. Поведенческата промяна може да се обобщи в 4 стъпки. Осъзнаване на нуждата от промяна, планиране на стъпките за промяна, действие към промяна и консистентност за изграждане на навик и преминаване успешно към промяната. По учебник има още 2 етапа. Единият предхожда осъзнаването или е състоянието на отрицание или неосъзнаване на нуждата от промяна. Другият е терминирането или процеса, когато консистентността прерасне в навик, за който не се замисляме, като например да си мием зъбите. Всяка стъпка от процеса е важна, но за да инициираме промяна, имаме нужда от първата крачка към осъзнаване на нуждата от такава. Какво трябва да направя, за да се чувствам по-добре? Какви са вредните ми навици? Какви са полезните ми навици? Полезни ли са наистина? Какви са приоритетите в живота ми? Градя ли ежедневието си спрямо тях? Много рядко оставаме сами с мислите си, а още по-рядко си задаваме неудобни въпроси. За първото има дори термин – автофобия. Ключово е да осъзнаем, че бързия достъп до социални мрежи, игри, захарни изделия, съдържание за възрастни и други поддържа съзнанието ни заето, повишава временно и деградивно хормоните ни на щастие, но всъщност стойността, която получаваме, е отрицателна. Това не е единствената причина да не осъзнаваме нуждата от промяна. Всеки човек си има специфични травми, разбирания, лимитации. Първичната емоция, свързана с промяна, е страх, защото всяка такава крие неизвестност и излизане от моментен комфорт. Затова е важно да можем да превключим от първоначалната си лимбична реакция към разумна обработка на информацията в челните дялове на мозъка си. След осъзнаване на нуждата от промяна, стъпка 1, трябва да се информираме и изградиме план за действие. Времето за планиране зависи от сложността. В общия случай, не планирайте прекалено дълго без да предприемете действие. Използвайте началния ентусиазъм и мотивация, но фокусът ви трябва да е върху изграждане на дългосрочен навик, което е последната и може би най-трудна стъпка. Ако промяната е голяма, разбийте я на малки стъпки. Поставете си реалистични и измерими цели. Трябва да сте откровенни с особеностите си. Сами или с помощта на специалисти да ги съобразите, когато изграждате навици. Не се притеснявайте да потърсите външна помощ. Има зависимости, с които някои хора не могат да се справят сами. Психолози, треньори, различен тип коучове, приятели, както и вярата в Бог или друга висша сила, могат да ви помогнат да постигнете всичко. И разбира се, началният план е само посока. Винаги може да коригирате движение. Последната стъпка в процеса на промяна е изграждането на устойчиви навици. Решенията, които взимаме, се влияят силно от емоциите ни. За трайни промени имаме нужда да презапишем някои от невронните си връзки в мозъка. За да се отървете от негативен или да изградите положителен навик, е нужна целенасочена работа с дни, седмици, дори месеци. Широко разпространена стойност е 21 дни, но това много зависи до самия навик и до човек. Отвъд мотивацията трябва да се изгради система, която да улеснява полезният избор и да затруднява вредния. Добре е отговорно да отбелязвате прогреса си на дневна база. Някаква форма на награждаване и съответно наказване може да има благоприятен ефект. Някои хора имат по-силни характери, дори позитивно отношение към болка и промяна. Повечето от нас не. Бъдете внимателни към себе си. Всеки има лоши дни, прави крачки в страни. Важното е да се връщате обратно в рутината и с малки, но консистентни стъпки да се движите в правилната посока. Ако темата ви е интересна, може да прочетете Атомни навици на Джеймс Клиър. Това е една от най-хубавите и световно признати книги за изграждане на устойчиви навици. За да бъдем здрави, щастливи и успешни, имаме нужда от съзнателност. Изграждането на позитивни навици е неизменна част от личностното израстване и като цяло успех във всяка една сфера на живота.